този наистина голям успех за всички институции, които взеха участие в установяването на това рекордно за последните 5 години количество наркотично вещество хероин. Посочвам, че е превоз в стока от Ислямска република Иран през Турция и през България посока друга държава от Европейския съюз, като това е посочено, че се превозва спални матраци. По така наречения метод анализ на риска, бюро в момент, товарният книга за извършване на щата на митническата.